Елей, хабиби сар келеса. Isus je živ, ide spasenije novi. A znam će Isus je živ, ide spasenije. Lice tvona Isus, učite mi šte vidja, lice tvona Isus. Sa skrafta na Isus, ще се спасимо при край. Има една отворена врата за теб и за лицето на Исус, очите ми ще видя лицето на Исус. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видя лицето на Исус. Очите ми ще видя лицето на Исус. Исус е жив. Студено е в теб, студено е в теб и сякаш нямаш радости. Радостта е побегнала от теб. Студено е в теб, студено е в теб и сякаш нищо не виждаш днес. Сякаш ти градиш на пясък твоя свят. Студено е в теб. На живият Бог, който възкръсва мъртвите. Наистина благодарни сме на Бога, наистина, че Бог се погрижва, наистина в нашия живот. Ето ние
Благодарни сме на Бог, че Бог наистина направи така, че за да празнуваме рождения ден на баща ми. Благодарни сме на Бог, че Бог го утвърждава във вярата. Винаги всяко време Бог го наистина дава го дързо, за да ходи в пътища в Господа. Наистина благодарни сме на Бога, че Бог винаги всякога дава му най-нужното в живота. Благодарим на Бога, че около нас е Той винаги. И наистина благодарим на Бога, че от дълго време Той е във вярата наистина и то чрез Него сме в християнството. Бог нека да умножи нито му и годините му, винаги всяко време да бъде дързостен наистина в християнството. И където служи, за да послужи за благословение. Благодаря на Господа, че Бог спрати дъщеря ми, за да може тя да бъде заедно с нас, за да празнуваме в името на Господа. Вярвам, че това, което Господ определил, Бог ще снабди всяка нашата грижа и нужда, защото Бог вярвам, че няма да ни остави в нужда, Той ще дойде, ще ни избави, за да го прославим, понеже Господ е Бог на любовта, който може да не укрепва и закриля заради името си. Вярвам, че Господ няма да ни остави. Днешния ден завършвам 55 години. Вярвам, че Господ може да ни укрепи и да ни защити, защото Господ е Бог, който може да ни благославя тази вечер. Благодаря на всички мои братя и сестри, които винаги на благославят и на укрепват, се молят за нас, за моя дом. Благодаря на Господа за моите дъщери, за моите синове, че винаги всякога снабдяват всяка нашата грижа. Бог да благослови тях така, да благослови синовете ми, дъщерите ми, снахите ми, внуците ми. Вярвам, че Господ този, който може да ни благослови, за напред да ни даде сили. Бъдете благословени и Господ Бог да благослови всеки един от нас. Мачун тяке ратуменгела, са приели поканата, която ги покани Бог да ги благослови, повече Бог да умножи любовта им и вярата им в Бога, за да можем всякога да бъдем заедно и Бог да ни укрепи в своята вяра и своята любов. И Бог да благослови. Виждате, че пастора го няма. Вярвам, че Господ ще благослови там, където е. Ще го укрепи и най-вече ще го използва за своя съд там. Това навярва и. Акаро пълна ще. Emilio, Marca, Maro, Tamara, olha a sala. Zago. André, será que... Aí, São André. Ah, São Brato, lá. Ладно бе, мило бе. Сома де бъде. Нужда бари панисине пари пе модесте сине но tua vila deva Isuse si mandar tolina нужда бари manisine pari pe me modeste isine no tua vila deva Isuse si sto manda tolina sare
sprijinim te mereu, to slovo ne modeste, zarbavam te avem, to duho Isuse, sarbrišim te berem, to slovo sme modeste, zarbavam te avem, to duho Isuse. Нужна бари, ванисине, парине, ме модесте и сине, но туа мия нева, Исусе, всичко мандar турия, sarbrišim te berem, to slovo sme modeste, zarbavam te avem, to duho Isuse. Od Nazaret, nežno mi naši potraj me, Isuse. Od Nazaret, provodena takirata, useštam mas, tak me iseljava, Isuse. Святата ти траво сещама, так ме очиства, за те хваля, за да те хваля, за да те хваля, тате. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, ще ме бъде добре. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, тате. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, тате. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, тате. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, тате. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те Значи от философия отдя бари директорка на най-работничка. Амин, слава на Господа. Марияна!
Държа би кедна бе, ама хасакте черен. Сред таше ще се. Жене, начено махалата ме качатки. Заповядай. Дел палено ке дай бомбоева. Жене, начено махалата ме калати кера да се потарим мани сора. Не те рода тут. Сърква малую да стане жако. Да сърква малую. Да мишу. Варе кола диасма напре да разма. Айде бомбая на линия. Банка ве бомбая. Да бъде благословен нашия дякон. Алелуя, алелуя, алелуя. Да бъде дякон да хвалим Господа в църква. Он да ви благослови. Дeo te благослови за ламаре дято не сторато поладане да будте да ламаре. Поладане да будте да ламаре. Дай на него. Дяконе Самарес. До година пастърите я чу. Борили аз мани. Не, за цигат треши. Да чакаш. Бъдете благословени в името на нашия Бог Исус Христос. Днеска не сме събрани на празно. Днеска сме събрани заради нашия дякон Додо. Защото днес навършва 55. Ние знаем, че Бог е този, който дава дните, месеците, седмиците и годините за своя слава. Благодарим на Бог, че Той го държи и го употребява. Че Той го издига на малки и големи събрания. Днеска, дяконе, искам да те благословя с един стих от Божието Слово, което казва: Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си над теб и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си над теб и да ти даде мир. Амин. Нека всички благословения, които описват Божието Слово, да са в твоят живот и в животът на твоето семейство. Живот изпълнен с радост, с мир и благословение. Но ние всички знаем, че ще имаме благословение тогава, когато сме с нашия Бог Исус Христос. Нека всички да се изправим, да протегнем ръце към нашия дякон и да се помолим. Защото ние знаем, че когато сме събрани двама и трима в Христовото име, то нашият Бог Исус е с нас. Господи Боже мой, ето тази вечер седим пред Тебе и Ти благодарим за нашия дякон, Господи, който, Татко, Ти си го избрал за Твоето дело. Боже мой, Ти си го взел като една шепа кал, Господи, Татко, в Твоята ръка. Премахнал си от него всеки един недостатък, Господи. Всеки един камък, Господи Боже мой. Всяка една плява, Татко. И си го оформил така, както на Тебе Ти е угодно. Оформил си го, Господи Боже мой, за употреба. Ние, Господи Боже мой, Ти благодарим за него. Че Ти го държиш, че Ти го възстановяваш, Господи Боже мой. Татко, ние Те молим сега Ти да удължиш годините му на тази земя. Неговите дни, Господи Боже мой, седмиците, месеците, Господи Боже мой, годините са от Тебе. И Ти благодарим, Господи Боже мой, че Ти го държиш в Твоята ръка. Благослови го, Господи Боже мой, с това, което иска Неговото сърце. Благодарим Ти за всичко, Татко. В името на Отца, Сина и Святия Дух се помолихме. Амин. Ако искаш нещо да кажеш, това, което е в твоето сърце, да споделиш с нас. Искам най-вече да благодаря на първо място на Господа и на вас, че сте ме уважили и сте приели поканата
И благодаря на Господа на вас, че Бог ми благослови в този час и дойдах и в моя дом, за да може да вдигне името на Господа. Знам, че Господ е жив и Господ благославя онези, които търсят Неговото лице. Бог наистина ще благослови хората, тези, които търсят Неговото лице, Неговото присъствие, защото знам, че Господ няма да не остави, Той няма да не забрави. Както знаете, днес завършвам 55 години. Вярвам, че Господ, това, който искам и който желя в името на Господа, Бог ще прибави повече любов, вяра и най-вече издигам нуждата ми пред Господа за моите деца на първо място, за да ги издигна тези колички. Вярвам, че Божията ръка ще бъде върху тях, за да може Господ да издигне децата ми на краката им, за да може радостта ми да бъде пълна в името на Господа. Така тази вечер вярвам, че Господ, който ни е събрал в този час, Той ще ни благослови, ще умножи вярата ни в себе си, ще умножи любовта в себе си, за да може радостта ни да бъде пълна винаги в нашето служение. Въпреки че го няма нашият пастор, вярвам, че там, където е, Бог ще го благослови, ще го укрепи, за да може отново, след като се връща оттам, радостта ни да бъде пълна в името на Господа. Вярвам, че Господ ще ни благослови, както ни е благослови до сега, ще ни благослови с нов дом отново. Вярвам, че ще спълни нуждата ми и радостта ми да бъде пълна в името на Господа. Вярвам, че Господ този, който може да благославя, защото без Господа ние сме нищо, ако Господ не ни помага в нашия живот. Вярвам, че Господ ще ми помогне с това, който искам, за да може радостта ми да бъде, след като си отмина, знам, Господ ще погрижи за моите деца и за всички останали, които следват Христос. Бъдете благословени и Бог да благослови вашите семейства, вашите деца. Амин. Приятелю на Бога, благословен да бъде земният ти път. Никога не казвай, днеска ми не мога, силена вяра имаш и ся ще полети. Честит рожден ден, приятелю на Бога, благословен да бъде земният ти път. Никога не казвай, не вярвам и не мога, стрелена вяра имаш и всяк ще полети. Емилио, моята мака е слез вече. Tu
si moj tasi. Aleluja. No znam za me. Ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. Не знам за вас, не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, ще ми бъде добре. Всеки ден, всеки ден, всеки ден, всеки ден, ще ми бъде добре. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. За да те хваля, за да те хваля, за да те хваля, Таде. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде добре. Айде, говориш. Не знам за вас, но знам за мен. Ще ми бъде По новините ще давате. Compleanno che la pensiamo. Dimčo, zavere si dva, brate. O, na avion te habrat, na avion te zama. Ima se hvalenje. Аз съм гости. За училището. Борисей. Ой, брат! Коста! Му дано булка. Халелуя. Абе, казабъл, Киряна, крила, май. Това е Денка, къде ти пас? Бог да ме благослови, брате и сестри, на този прекрасен ден. Tate istam bećalo. Днеска по пътя виши да А стартето Вимчо, За мене. гледай, което палда. Още една тук. Що? За него да казва. Тество, да това ли Mi vitrina na bogatstvo daj da si podula. Te si bomba, brat, mi si. Хамба, ти дай си бомба. Кой ме гре бомба? Si bomba, si brat. Хамба, терней си. Зато и мисля. Aleluja. Brat Borisej, кажи нещо, брат.
Оставам за мен. Буди се, тъжи нещо, брат. Буди се, служи да го павате. Нещо да кажеш. Direkt Furya İbrahim. Furya İbrahim. Главният доктор заплашава дежа. Кяра лева. Вече карам, от утре. Утре 56. Vai, 3 месеца. 3 месеца. На 15. Удагере на 16. Иди разлика ми. Канов съм. Гол! Гол! Снимка! Бъдете благословени, брате. Айде. Айде. Бог да е с вас, бъдете благословени, че името на Исус. Конуш! Съвестно велмутато дел тределе силички. Сарбут мангела ме канада бут стойно. 100 години те живи дел пашаменти. Ради там на руски дрома не муерке. Може да прекратили Айде, Господи Боже, ние Ти благодарим за Твоята милост, която показа към мен. Аз Ти благодаря за всичко, което помагаш в моя живот. Ставаме пред Теб с благодарни сърца и Те молим за Твоята милост. Благослови ни, покрепи ни, от името на Исус, пред нас да бъде огънно прието. Благодарим Ти за децата ми, за съпругата ми и за всички нас, Господи. Благодаря, че Ти ме крепиш в тези години. Моля Те да чувствам Твоята сила винаги, Твоето помазание, Твоята любов в мен. Благослови децата ми, съпругата ми, благослови мен, стъпите ни, синовете ми, внуците ми, Боже. Цялата слава давам на Тебе в името на Исус. Амин. Катя, който е гладен, да седне да иде. Който не е гладен, не е взял хубаво. Иване, мала джоб, брат. Я виж го. Хайде! Ти е да гласо керламе. А чата снимка ке само траделаме те. Бошко, моля се. Това Лендала. Додо.